Първо да си поговорим малко за моя път от 0% през 2019 година до 2026, 7 години по-късно, на титла Диамантен директор. Нещо много важно искам да ви кажа. Видяхте ли преди малко, прочетах в коментарите, Зара Василева ми е дала 3 плюса. Това е човек, който знае за тази възможност и се е регистрирала веднъж през 2019 с мен. И това е човек, който 6 години по-късно влиза в обученията и се обучава, макар и да е от 6 години повече от всички тук в стаята, и да е златен директор, да не е на нито едно от процентните нива, да е на златен директор титла и не спира да влиза, да слуша и да се обучава, дори 100 пъти да е чула тази информация, знае, че винаги ще чуе нещо ново, различно и ще го предаде после на вас, на хората в екипа си. А ако ти искаш да бъдеш успешна, това означава, че в този мултилевел маркетинг ти трябва да изградиш стабилност, т.е. стабилни, дългосрочен план, лоялни партньори и взаимоотношения с хора. Ако нямаш голями развит успешен екип и да помагаш надолу по най-добрия начин на твоите момичета да растат и да стават на твоята титла, че и по-висока, ти нямаш никакъв успех и не можеш да имаш конкретно в бизнеса наречен мултилевел маркетинг. Защото мултилевел препоръката е препоръка на много левели. Това означава човек на човек на човек на човек. Говорим за мрежа, за структура, за екип от хора. Така че, нека не забравяме. Най-важното от трите, даже бих казала, признаци на ключовия бизнес партньор е самообучава се. Обучава се. Вие без нови знания и умения не можете да вдигнете вашето ниво. Не можеш да станеш на 6%, на 12%, на 23%, на златен директор, на диамантен директор. Аз ако не съм ходила на всяка бизнес школа и на всяко обучение, което правят моите лидери и да търся моите източници по други семинари и академии да се обучавам, за да мога да с директорите ни тук да оправяме и да апгрейдваме системата ни на работа, за да можете вие да ставате на по-добри титли, да включваме повече хора, да показваме, че е реално, да имате повече успех. Няма как нито един човек да дига тук титлата си. Второ нещо, да ви обясня. За да бъдеш истински, ама истински е дисциплиниран всеки ден, защото аз днес ще ви кажа, примерно, че станах в 9:30 и супер много мразеше и ме болеше главата и много ми заспеше и ми беше гадно, не можех да отворя очите, но здраж да ходя на срещи, за да можеш всеки ден ти да работиш за бъдещия си най-прекрасен живот, ти трябва много, много добре и да имаш яснота в главата си точно къде отиваш и защо отиваш там и каква е твоята дългосрочна цел. Колко от вас знаят каква титла в Oriflame искат да постигнат и защо я искат тази титла? Тая титла на какъв стандарт на живот отговаря? Тая титла с какво ще ви промени живота? Тая титла какъв месечен доход ви носи? Ако това нещо не го знаете, не знам какво правим изобщо. На никъде не отивате, нямате посока. Вие нямате никаква цел. Ако не ми кажете, този каталог трябва да бъде на 9%, за да мога до края на 2026 да съм на директорско ниво, примерно, ние не знаем за какво да правим този екип, не знаем за какво да дигаме тези нива, не знаем защо в момента си пускаме 100 точки и да сме на 9% или на 3%, защо да бъдеш изобщо, не знаеш посоката. Човек без да има виждане за живота си и виждане за бизнеса, в който е, човек не може да има дисциплина всеки ден. Защото от сега да знаете, мотивацията е пълна глупост. Мотивацията е като къпането. Тук 2 дена ще си говорим с вас на някакви теми, ще се мотивираме заедно, ама на третия ден няма да съм до ухото ви да ви говоря тези неща и оставате с вашите ангели и демони в главата ви. И оттам нататък дали всеки ден вие ще дигате телефона и ще проверявате партньорите и заедно с тях ще намираме нови клиенти, бизнес партньори. Ще израстваме в този екип и ще преборваме всички възражения, за които да, съгласна съм, че някои възражения са мега тъпи и гадни и трябва да събираме вътрешна енергия да ги преборваме. Тая енергия няма да ви дойде да борите тези възражения, да си правите екипи, да говорите с хора, защото нямате цел, защото нямате мечта, защото нямате причина да преборвате възраженията и да търсите партньори. Всеки ден има хора, които се регистрират в този екип и всеки ден има хора, които си тръгват от този екип. Факт. Въпросът е, че накрая остават най-лоялните и най-сериозните. На нас не трябва точно тези. И тези хора, които са сега в тази среща, искам да ви кажа, дори да не сме 100 човека, дори да сме 65-70 души в момента, вие сте, според мен,
Защото ви изчетах 30-те човека, които ми написаха, че си дават дума пред себе си, че ще го направят този бизнес. Вие сте тук, според мен, най лоялните и най-сериозни от към себе си и бъдещето си и отношението към екипа ни хора, на които дължа целия ни успех. И тук са само хора, които са бъдещи професионалисти, надявам се, 90% от вас. Знам, че някои от вас няма да успеят. За съжаление, така е. Няма всички да успеем в този бизнес, да станем директори и знаете, че това нещо ще бъде само единствено заради вас, ако не успеете. Не е заради мен, не е защото хората са тъпи, не е защото ние сме тъпи, не е защото компанията Oriflame е тъпа. Не, просто вие сте избрали да смените фокуса си. Или вие сте избрали трудностите да наделеят над вашата борбеност. Да се предадете. С много хора започнах преди 6 години да правя този бизнес. Много от тях не са в нашия екип от много години. Моите спонсори също не са при мен. Отказаха се преди много години. Аз нямам спонсори, имам лидер. Това е Любляна и Стела. Те са много по-големи от мен. Хората над мен ги няма. Но аз съм диамантен директор. Защото съм си изградила успеха за мое добро. Не защото за човека над мен да го правя, не защото някой ме кара на сила, не защото мен не ме е мързяло, а защото съм искала по-добър живот за себе си. И знаете много добре, че тази титла Диамантен директор е програмирана в главата ми още от преди 3 години. 3 години съм се мъчила и съм се борила. Аз имам 6 екипа от 6 екипа имам от края на 2023 или 2024 година имам началото. 6 екипа. 2 години ми отнес да може тези 6 екипа да се изградят до 23%. Но аз имах тази цел в главата си от преди 2-3 години и работих за нея. Не е станало за един каталог. Няколко каталога съм се пробвала да стигна някакво ниво, не съм успявала, но съм знаела, че keep going, keep going, keep going. Продължавам и продължавам и ето в даден момент в някой каталог нивото ми се случи. Нали, по-добре не забравяйте, по-добре късно, отколкото никога да не отидеш на менеджерска конференция. По-добре късно да стана менеджер, отколкото да се откажа и никога да не бъда на това ниво. Защото в крайна сметка, ако се откажете от тази възможност, какво ще стане? Просто реалността на всеки един друг нормален, обикновен човек. Ще ходите на работа, ще ходите вкъщи да ядете, ще си лягате на работа, навън, да ядете, да спите на работа и цикъла се завърта следващите 60 години. Дето се вика, моят най-лош вариант в живота е нечи просто ден и реалност. Така че аз да ходя на работа е в моята азбука варианта ми, може би, Ермала Кюя на последно място. Аз съм твърде свободолюбива и в този бизнес съм видяла, че за да бъдеш истински успешна и за да бъдеш директор, златен директор, сапфирен директор, диамантен директор, всичко по фона на успеха нагоре, ти на първо време трябва да си напълно наясно, че нямаш шеф и работно време, работиш за себе си, за твоя бизнес, ти си даваш работното време и работиш за шефката, която си ти. Реално, аз ако искам да я яко на шефката Александра Стоянова, а аз искам, значи всеки ден работя по 10 часа за нея. Всичко накрая влиза в нейния джоб, всяка една отделена минута се отразява на нейния резултат. Това си ти. Всеки един час и секунда се отразява на теб. Така че, ако искаш, има и просто виждането за бизнеса, че бизнеса е нещо, за което собственика му работи понякога на пълен работен 24/7 работен ден. Защото там нямаш шеф. Аз не съм ти шеф. Аз съм човек, който ще те мотивира, ще вдъхновява, ще дава насоки. Но не мога да го направя вместо тебе да ти го избачкам и няма да ти казвам какво да правиш всеки ден. Не си на договор при мен да ставаш рано. Защото имайте предвид. Колко от вас са съгласни с това твърдение, че хората, ходейки на работа, 5, 10, 20, 30 години, мислите ли, че всеки ден тези хора стават в 7 или в 8 часа сутринта с мотивация да ходят на работа? Мислите ли? Ще ви кажа, че не е така. После някой ден ще ми каже, на мен мотивацията ми падна, не ми се прави, мразима. На нормалната работа, знаете ли, че никой не му пука. Че вие сте болни, че вие не сте наспани,
че вие сте легнали в 4 сутринта. Просто, може би, малко от нас сме се срещали с истинска работа. И просто знайте, че в живота нищо не е толкова лесно и трябва да си изберете вашите битки и вашите трудности, които накрая наистина ще си струват, когато ги изборите. Моята битка със сигурност не е да ходя 40 години на работа и всеки ден да работя за шефа ми над главата ми, който си е сбъднал всички мечти, сигурна съм. Само, че моите не са. Защото почти искам да ви кажа, че тези скъпи, лъскави, супер най-яки, богати коли и животи и почивки в най-луксозните с палми държави, Доминикана, Хавай, Тайланд и всички тези неща, където хората за по месец ходят и живеят там. Тези хора не са на заплата. И тези хора не са на работно време всеки ден. Тези хора имат свобода, тези хора имат пасивност, тези хора имат изграден сайт, хъсъл бизнес, тези хора са успяли да излязат от матрицата. По един или друг начин. Така че да бъдеш директор, златен директор, диамантен директор, първо трябва да имаш доживотния договор за успех със себе си, че колкото и да е трудно няма да се откажеш. Второ, трябва да имаш дисциплина да го правиш това всеки божи ден, всеки месец, ако трябва една година или 2 години, за да станеш златен директор. Всеки ден все едно ходиш на работа за себе си. Трябва да го приемеш и да програмираш мозъка си така. А не, днеска ще чуя с тези партньорки, утре не. В други ден, ако ме мързи, няма да го направя. Четвърти ден ще избирам рокля, а в петия ден ще вия, мога да ги поканя за обучение. Ти си хаотична. Ти правиш нагоре, надолу, нагоре, надолу, нагоре, надолу, нагоре, надолу, че може даже да не държиш нивото си, а да го сринеш надолу. За да държиш едно ниво, трябва поне от миналия каталог действията да ги повториш в този каталог. А ако ще надграждаш нивото, то тогава ресурсите, време и усилия трябва да ги малко вдигнеш и да ги отвоиш. Както при нормалната работа. Приеми го в началото последния начин. Работиш в началото, както Зара беше казала и много ми хареса нейното изречение, все пак тя е златен директор вече, разбира се, е разбрала алгоритъма в живота. За началото ние може да работим по 10 часа на ден, деца вика за бонус 200 лева на каталог. След това обаче работиш по 2 часа на ден за доход 2000 лева на месец, без почти да правя нищо. Така че това нещо се случва наистина, но се случва за търпеливите хора, пак казвам, които не се отказват. Всеки ден го приемат все едно са на работа. Искаш, не искаш, ревеш, не ревеш, отиваш, дисциплинираш се. Имаш виждането за живота ти, къде отиваш и на коя титла искаш да станеш този план на успеха. И имаш виждането за бизнеса. И знаеш, че ще бъде трудно. И знаеш, че ще трябва да си пръснеш, деца вика, газинката от работа, обаче за себе си. Защото ние тук търсим истински яки, нахъсани, работещи хора, които са борбени. Искам хора, които им се бачка. Не искам хора, които търсят лесния път и лесния вариант. Искам хора, с които ще минавам трудностите. И знаете, не е толкова страшно, още съм жива. Чувала съм нета, чувала съм откази, блокирали се ме. Всичко, което ви се случило, на мен ми се е случвало, лъгали са ме. Всичко онова е лошото, негативното. Научила съм се да бъда толерантна към стрес, към негативни хора, лоша енергия. Не се занимавам с тези, които 2 пъти не ми дигат телефона. Ед се вика, с увяхнали растения, процъфтяла градина не може да изникне и да го бъде. Колко от вас са съгласни с това, което казвам? Чувате ли какво говоря като цяло и дали ви е полезна информацията? Чакайте си взема само кабела, защото ще ми падне батерията. Сега да ви покажа моята стая, ако ви е интересно. Моя кът, това е моята 4 стени, моята Алиса в страната на чудесата, моята стая. Така, тук имам за 2026 25 желания с цели, които искам да постигна. Горе имам снимки на конференциите, на които ще ходим. Ето Абу Даби, даже където бях в Абу Даби. Тук имаме много грамоти от Oriflame, имаме много картички, имаме много постижения. Тук имам моят колаж на мечтите, който е пълен с много момичета, успешни лидерки в екипа, с чековете, с мечтаното ми тяло, с конференции. Също така над главата ми, където аз спа, има още един чек от Гърция за 2000 евро за диамантен директор, плюс цветята ми, плюс за диамантен директор, моята карикатура. Разбира се, на моето бюро има
има продукти на Oriflame, както и още един колаж тук, който съм се направила супер слаба и красива. Така че, какво искам да ви кажа? Аз живея в един розов свят и на мен много ми харесва да живея в него. И аз супер много вярвам, че има хора като мене, защото пак казвам, има хора за всичко. И просто трябва да ги намеря и е въпрос на време. Така че и на мен ми се отказват хора, дори да съм диамантен директор, някои срещи не са ми успешни, не могат да навият тези хора, все пак те си решават, нали, какво ще правят. Аз гледам себе си, щастлива съм, имам пари, имам свободно време, имам истински приятелки, нямам токсични хора в живота си. Наистина съм щастлива. В смисъл, аз живея както живея в Инстаграм, хора. Аз нямам проблеми. И това е защото съм златен директор в тази компания. И златните директори живеят така. Ходят по яки събития, слагат си хубавите рокли. Наистина живота им се отплаща за това, през което са преминали. И просто този живот, за съжаление, да, не е за всеки, но е за хората, на които наистина им се бачка и са готови да се раздават и не мрънкат и не се оплакват. Аз не мога да направя нищо за това, че примерно Хриси не иска да прави този бизнес с нас и Хриси иска да прави нещо друго и не е мързелива. Ами аз ще си намеря една Александра като мене, колкото и време да отнеме, ще пиша, ще търся на ден 10 момичета, ще се запознаваме с тях, ще бъда готин човек, ще бъда пич, ще бъда приятел, ще се запознаваме. Някои няма да ме синат, разбира се, но ще има такива, които ще ми отговорят. И там почва истинската ми работа. Аз всеки ден като мъничка гледах на ден да имам поне едни 5 отворени чата с хора, с които да си комуникирам и да тренирам, да си чатя. И така станах добра в това да говоря свободно с хора и да убеждавам. Няма как иначе, като ме е страх да изпратя съобщението, аз после да стана лидер и да имам тези успехи и тези титли директорски. Еми, за да ги имаш, трябва да имаш екип. То с екип къде да доди. Да не би някой на мен на вас тук да ви е подарявал. Някой ви е писал и ви е поканил, мен също. Въпросът е, че моите спонсори ги няма, но аз съм тук. И ти можеш да си тук и да успееш. Така че, щом съм го направила, да, отнело ми е 5-6 години да стигна до диамантен директор и съм работила в някои месеци, по 3-4 месеца на година, някога не съм работила въобще. Имала обаче 3-4 месеца, в които съм работила по 12 часа на ден и яко срещи, яко срещи, яко срещи, да навивам хора, много ме кефи да го правят с мен това бизнес, да ги мотивирам. Просто трябва да знаете, че всеки един човек си има периодите и моментите, но това е до време и ако много позволиш на себе си да се отпуснеш, понякога ти коства много. Трябва една тънка граница между баланса, нали, между това да си почивам и между това аз, да като знам, че е време да се работи, да работя истински. Сега ще ви кажа още две неща за моя път тук в житейският ми опит с Oriflame и след това ще ви покажа пакетите и ще ви обясня как да ги предлагаме после след това и да обясняваме за тях, макар че сега директорите водят срещите ни и ние с Зара правим понеделник, сряда и петък масови онлайн бизнес срещи, за да разказваме на всички заедно. Между другото, в понеделник, вчера, имаше 45 човека на онлайн Zoom среща за възможността, което е много яко. Така че това е бъдещето и това е идеята. Така че всеки един човек може да си пазарува, да прави бизнес, да печели с тези продукти, тая компания. Винаги ще намерят хора, в това може да бъде уверена на 100%, ви обещавам, давам ви думата си да не се притеснявате. Така, секунда да съдим аз кабела. Така, колко от вас, чакайте да видя чата ни, колко от вас всъщност, миличката Герико ми пише, обичам те. Така, колко от вас всъщност харесва тази нова система с пакетите и я разбраха? Имаме 10 минути да ви я обясня. Напишете ми плюс, ако сте я разбрали и минус, ако не сте я разбрали. Пак казвам, в тази среща сме 60-те, само най-лоялни, сериозни, амбициозни партньорки. Имайте това в предвид. 60 от вас, но 60 от вас най-сериозни. 60-те най-потенциални да развият своя собствена структура и екип. Тук трябва да се научите да бъдете много готини приятели с хората. Трябва да може да ги слушате и да ги разбирате. Трябва да сте за тях БФФ-та и психолози. Трябва също така да сте много
по-автентични, да не сте толкова сковани. Най-лудичките тук успяват. И както на обучението на Лелосов и миналия ден в София Георги каза, директора, който стана директор за 5 каталога, вика, не са в MLM най-успешните хора, тези, които са най-умните. Доказано е, че най-успешните хора в MLM са хората с най-нисък умствен капацитет, между другото. Това защо е, знаете ли? Защото хората не им пука и не им пука грам, не им гърми дали Марийка ще ми откаже, какво ще стане ако се проваля, ами ако това не проработи, ами струва ли си въобще и почват да премислят прекалено много. Не казвам, че сме тъпи или нещо такова, а казвам, че сме по-скоро понякога лекичко неебателни и сме просто много смели и сме много луди. Лудите хора са много яки и те променят света, защото са достатъчно луди и си вярват и има и други луди, които да вярват. Така че така се случват нещата. Бъдете спокойни, сигурни, че сме на прав път. И тук виждам в чата, че има хора с плюсове, които са разбрали пакетите и ги кеф. Има някой, който не. Сега ще обясня. Да, точно така, значи те нямат зона на комфорта. Те просто са най-успешните в MLM, защото там няма какво ще стане сега, ако аз не успея да го направя. Хора, аз никога не съм си мислила какво ще стане, ако не успея да направя екип. В смисъл, има толкова много хора навънка, ако не могат да скалъпят две изречения, да успея да убедя някой да го навия с моето чатене ли? Не. В смисъл, ти колко му ще пишеш. По едно време няма ли двама човека да се навият? Бе, моля ви се, смисъл това статистически не е възможно. Ти просто не трябва да спираш да опитваш и то ще стане. Смисъл, don't worry. Така че от към тук деца вика документалната част. Простичко е. Бизнесът е прост. Просто трябва да постоянствате. А не днеска се свързах с няколко момичета, си комуникирах, запознах се с две нови и до края на седмицата не си писах с никой. И аз чакам да съм менеджер от въздуха. И аз чакам тук да имам 10 регистрации. Стане. Няма да стане. Своите момичета чули се заедно с тях да им помагаш да търсите хора? Не. Къде да бъдат тези хора? Кой иска да кажа? Много е просто това с пакетите. Ние си работим по същия начин с бизнес партньори, VIP клиенти. Ние обаче ще правим регистрациите, т.е. ще правим срещите. Нашите 9 директорки ще правят вашите срещи в екипите. Плюс аз и Зара, като златни директори, ще правим понеделник, сряда и петък, винаги в Zoom. Ще ви пращаме сутрините линк, в който в 8 понеделник, сряда и петък, така го запомнете през един ден, понеделник, сряда, петък, в тези дена ние ще правим онлайн срещи с презентация и снимки, където ще разказваме на всички здравейте момичета и ето това е нашата възможност и направо тук им правим бизнес среща на куп на 30-40 човека на куп. Така, това е много якото, винаги може да им пращате линк и да гледат, когато, нали, супер яко. Второто важно нещо. Почваме да си ценим супер много нашите знания и почваме много да си ценим всъщност даването на енергия и на време и тези обучения и информации, защото все пак има хора, които правят 1000 точки и са на добри нива. Има хора, които са малко безхаберни и нищо не правят, но искат нещо да се случи, което малко нерентабилно ти няма как да стане. Така че искаме да ви представим тези пакети Glow and Grow, Confidence и Business. Това са 3 различни категории. Всяка една от вас ще има достъп до различен ексклюзивен премиум пакет и разбира се различно събитие, комуникация с нас, коучинги, тренинги и обучения за всяка една от вас по-отделно. Спрямо в съответния каталог, разбира се, когато успеете да съберете пакет 200, 300 или 400. На пакета за 200 бонус точки, имайте предвид, това са пакетите, ето да ги видите отляво надясно е градацията. Пакета Glow and Grow 200 точки, Confidence за самочувствие и увереност по средата, почваме да ви апгрейдваме още повече, да преминаваме към менеджерско ниво и в дясно е вече пакета бизнес. Тук говорим за дългосрочно изграждане на директорска структура, говорим за пасивен доход, говорим за 4 цифри от компания Oriflame, за дългосрочно партньорство. Трябва да познаваме всички продукти и да можем да продаваме поне за 400 точки. Така че, който от вас успее да събере 200,
300 или 400 бонус точки, вече влиза в една от нашите различни 3 премиум групи, които са в Messenger. Там имате достъп до различни неща и имате, разбира се, достъп до различно обучение. В вторник тези обучения в 9, които правя аз, приключват. Края на каталог 6 финално, това е преходен встъпителен каталог. Така че до края на каталог 6 с мен имате достъп във вторник да си говорим, разбира се. Оттам нататък хората, които са вече насочени и ориентирани бизнес, с тях персонално работя вторник в 9 часа и правим за пакета за 200 точки, които имат хората, обучения само за тях. Останалите, всички други хора, до какво имат достъп? До Фейсбук групата, до чата, в който са в момента, плюс понеделник винаги за тях има едно обучение единствено в 9 часа понеделник, което е за продажби, за продукти, за комуникация с хора, за убеждаване, за сериите, за козметиките, за разкрасяване, за по-добър външен вид и топ, бюти фенове, бюти консултанти, продавачи и експерти. Консултант в красотата, така да го наречем, за разкрасяване. Така че понеделник в 9 винаги имаме за вас такова събитие и обучение. Хората, които в този каталог 6 съберат 200 бонус точки и ето примерно тук пакета Glow and Grow сме ви го показали. Ако успеете да го съберете, между другото имате 80 евро печалба. Нова H-сета, комбинирания комплект за жени, който не е продавания продукт на Wellness, между другото в Oriflame, и луксозния душ гел или пък измивен гел. Примерен комплект за 200 точки сме ви дали. Тук има примерен комплект за 300 точки сме ви дали, плюс пробиотика, термозащитата и пептидите, те са ампули. И 400 точки пак комплекта сме ви го дали с спиралата, палитрата, възстановяващо олио, маската, бруталната, нощната, докато спите, магията в бурканчето, нощната за по-гладка кожа и без пъпки. Накратко, има 3 пакета. 200 точки, 300 точки, 400 точки. Който от вас този каталог, ето ги групите, между другото, показваме ви ги примерните. Вече разпределихме, някои от вас са събрали 200 точки, 300 и 400. Знаем, че тук има, между другото, няколко момичета, които се борят за 1000 бонус точки да съберат. За ето това ще ви покажа нашата супер яка нова промоционална награда. Това е един цял ден с мен. Тоест, аз идвам при вас, в който град сте, или вие идвате при мен в София и цял ден избирате къде да ходим, какво да правим, къде да обядваме или вечеряме, какви коктейли да пием. Всичко е поето от нас. Тоест, който от вас събере 1000 точки, и аз ще пиете кака ви черпи. Много яко. Много ще бъде яко. Тук вече говорим за цялостна визия за успех, дългосрочна ви изграждам, така че ще има доста да си работя с вас, доста неща ще правим и ще коментираме с вас. Това е за VIP обяда с хората, които успеят да съберат 1000 точки. По миналия каталог имаше 2 момичета. Нека видим сега за напред колко ще има. Това е посоката. Високи лични продажби. Всеки един от нас си пазарува по 10-20 каталога даже и ги раздава навсякъде. Нямаме зона на комфорт, луди сме, има много хора, я VIP клиенти, я бизнес партньори, винаги ще се намерят. Тук ви показваме различните 3 категории, нали, пакети 200, 300, 400 бонус точки, какви обучения има за вас, като който има 200 точки, влиза в обучение във вторник, който има 300 точки, влиза в обучение в... дайте да видим дали тук го има на слайда. Влиза в обучение, ето го, заповядайте да видите. Обучението е в четвъртък за хора с 300 точки и обучението с 400 точки хората са в събота. Така че тази програма ще ви изпратя след малко по групите да видите, който с къвто пакет успее да бъде. Тоест, съберете 200, 300 или 400 точки и с вас ще процедираме по различен начин спрямо темпото и спрямо това, което покажете, че вие искате да развивате. Разбира се, аз ще тръгна да продавам на всички хора пакет 400, защото с пакет 400 ще ви покажем, разбира се, как ще станете директори с 20-30 души, които правят пакет 400, което е много по-малко усилие за много повече пари и стигате 3000 лева кеш бонусите много по-лесно от 12, 15, 18% ниво, като се ангажираме с вас да работим персонално и лично като коучове и да се правят срещите с вас, за вас, така че който повече събере, разбира се, повече знания и информация ще има, с които ще може да печели много повече. Това са пакетите. Разбира се, всеки може да прави 50, 100 бонус